Здравейте, аз съм Мартин. Днес ще играя на Clash Royale. Казвайте си Марти БГ. Аз съм Марти БГ. Да се поправя. Не си доближавай телефона. Ако не си... Чакай, я тук. Вие не говорите. Чакай, виж това. Говори да. Ако вие не се абонирате за мен или не ми чукнете лайк, ще изпратя екип, който ще ви убие. Кажи си кола на кола. Кажи, коментирай какво правиш. Добре, пускам Wizard за апгрейдване. Вече сме трима в клана. Това съм аз. Втория е някакъв непознат с инферно, от това ще е Йоан. Не. И това е Криско. Клана ни е хаштаг готините две. На якия клан. Ама отказвате ли се? Не. И както... Ти се отказа. Така, клана ни е хаштаг готините две. Ако искате влизайте, така много ще се забавляваме, както видите вече бачовете са излезли да така. Подклана на този клан, който е много по-силен на този клан, хаштаг готините, който няма място, защото сме 50 от 50 човека, 24 000 копии. И когато се освободи място, пишете долу в коментарите, ще ви освободим място и да се забавляваме заедно. Добре, виждате ми дека. Виждате ми дека, сега ще направя една игра. Само да видя нещо. Клип. Може ли на мен да не свалите му обезема направих само? Написайте долу. Добре, сега ще направя битка. Ако ви хареса, Аз ти направих, как ми я направи? Стискайте палци да спечела. Отворих Magical Chest, но нямах Legendary. Който аз му го спечелих. А това е Йоан Clash Royale, дето има 15 абоната. Аз съм Калин Футболър, дето имам 20 абоната. И аз ще. Ако има... О, мусор. Те двамата са най-силните в България. Ама не е вярно. Аз съм си свалил първия. Тук правим важно клипче, бе. Марто прави клип в YouTube. В Ти Югумно. що иска да се абонирам за тебе и ти да се абонираш за мен? Аз вече си стрих канала. Що? Вече не използвам. Аз се абонираш ли поне? За мен. Що не, Уизър втори лебата слабак. На ти. Казвай какво правиш. Добре, сега ще му пусна дни скелети, е така малко Не е го правилно оправя. това човек. Изтри го тогава. Добре, пускам балонче. И сега ще фризвам. Опа. Вие мобизен ли използвате? Да. И аз взех скрин рекорда. И му взех една такова вече. Бачи Венц. Нещо така. Който гледа клиповете, да каже на приятелите си да чукнат един лайк, да се абонират. И после... Позволете на номерчето за специални нужди. 0898 314 300. Това е измислен тук що номер. Който е наш. Истинският номер е долу в коментарите ще бъде ще го напишем. И по-скоро в описанието. Който е 0897 543 234. Звънете на него, позабавлявайте се малко, така ще говорим заедно с вас. Вие може да ни зададете въпроси откъде сме, какво сме, що сме, от коя планета сме, защото ние сме марсианци от друга планета. Къде е тук идваме, ако ни видите, може да ви задеме главите, защото сме някакви простаци. И така, това беше. И така са миниатюрите на Baby Dragon. Аз коментирам много по-готино от Марта. 1-1. Така, взеха ни куната. Защо ползваш Гоблин Хът? Взеха ни куната, защото ние сме на такива. И тук отзад е Алекси Сокачев, къде иска да ви говори за футбол, защото не знае нищо друго, освен майка му.
Тихо, не слушайте жената до мен. И мисля, че Мартин ще бие. И джамският ще го ползваш. Не, пък не. Кой ти направи това дет? Аз си го направих. И аз преди го ползвам. Аз си го направих, Аз дека. съм си го служил само заради бомбата. Да. Еми и аз така. Ще му вземеш кулата. Голям пека първи левел, срамота. Не, втори. Тихо е красиво. На мен ме 8. Значи, Интересно ли кажа това? Да, ще кажа, що ти бе. Опс. Много ме интересува. Много ме интересува. Тук ми взеха кулата. Губа играта. Мартин ще спечели. Не, Марто на загуби 250. играта, защото сега то Magical Chest, къде го това извън ефир, много се разконцентрира и сега хормоните му бият и са му извън контрол, така че... На теб пък кой те е казал да направи една говориш? битка, бе. Това си скъпернишкия деко, бе. Ние тук всичките сме над 11 години, така че каквото искате говорите. Ние сме порталните батки на света. Бе. Без Денис. Без тук един ден, къде е на 2 годинки и се прави на голямото му. И показва средни пръстове на големите. И без още бая хора, където са на 3 години. Ако ставаш някой името. Къде за малко? Защо? Така да ви кажем нещо извън Clash Royale. Да се абонирате за Йоан Clash Royale. Ето така му е канал, снимка на Man United, има 10 абоната. Не е качвал 2 месеца, Но ще качвам. Да знаеш. но скоро ще има нови клипове. Моят канал е Калин Футболер, дето имам 20 абонати. И най-много гледания имам на един клип на Clash Royale Private Server Call Royale. 1100 И гледания. само да ви кажа, в този клип пишете долу в коментарите SMS на номер 08983014 и така да даравате 1 лев, защото искам да си купа сладолет. И така и последният канал, за който ако искате се абонирайте, е Криско БГ. Чакай да го намерим сега. И Калин БГ. Махни ме. Каква ти е снимката? Ама ти като нямаш клипове, няма да намери. И да, не го намерихме. За съжаление, защото няма клипове. И сега да ви покажа откъде си гледания. Хака на Clash Royale. Да че го свалим ли на теб? Да. Сега ще му го свалим и на него. Клип на румбата, бе. И може също в моя клип да го видите, но сега и в този клип ще направим. Ще да не са много гледания. Значи, влизате в Google и пишете Clash, не здравей съседа игра. Hello Neighbor ли? Аз съм играл и Clash of Lights. Пишете Clash of Lights. Цъкате първото, Clash of Lights без Private Server Network. И сега тук чакате да заведи. Бейби, чакаме. Чакаме да зареди. Значи Clash Royale Explorer сервер цъкате. А мога да го плата по серията. Тук надолу
Тук цъкате Download. Кой ще я? Clash Royale and little funny moments with Иван Clash Royale. Излиза ви този сайт AdFly. И чакате сега тук 5, 4, 3, 2, 1, 0. Скипат. Цъкате. И ето това ви се показва. Не го. Не, беше надолу. Ето. И тук надолу сървър 1, ето го. Android. Няма го за iOS. И тук почва ви се сваля. Не мога, че го сваля. Не знам що. А мене не можеш ли? Не. И това е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, оцените и до нови срещи. Смарти Да не БГ. забравяйте да цъкнете лайк.